Тази гледка се повтаря всеки ден, по няколко пъти на ден в цяла София. Проблемът с уличните кучета тревожи от години жителите на столицата, а и на по-големите градове в цялата страна. Това е проблем както за животните, така и за нас хората. Проблемното в случая обаче не е, че тези животни ровят в кофите за боклук, разнасят боклука, правят града мръсен, а това, че хапят и дори убиват хора. Паркирах си колата тук, спирах за лекция и то кучето си седеше, то си беше тук редовен посетител. Постоянно си се въртеше наоколо и както спрях, оставих си колата, слезнах, тръгнах към университета, само чух едно джав-джав и то си ме захапа. Ама здраво. И след което отидах да ми бият ваксина, да ме прегледат, защото имаше кръв, макар че бях с висока обувка. Биха ми ваксината и ми казаха, че трябва да следа кучето в период, може би на месец беше, вече не помня точно какъв беше периода, да видя дали то няма да хване бяс. Кучето обитавало района около университета, в който учи младата жена и тя го виждала ежедневно. Дарина ясно помни, че животното проявявало агресия към всеки и всичко, което минавало покрай него. От тогава, когато чуе за бездомно куче, тя настръхва. И въпреки, че обича животните, Дарина е на мнение, че хората са по-важни от тях, че не трябва да се допускат повече случаи на травмирани хора. Стреснах се, започнах постоянно да се оглеждам след това, като има куче до мене, си свалям чантата и почвам да държа така. В смисъл, просто наистина се стряскаш и почваш да ставаш по-внимателен, което малко или много те натоварва. Срещаш ли често бездомни кучета? Да, постоянно. Мислиш ли, че вече си придобила някаква фобия заради това охапване? Чак фобия не, но определено се оглеждам и съм на щрек. Най-много безстопанствени животни има в големите градове на страната. Не беше трудно да намерим човек охапан от улично куче. Случилото се с Дарина, за съжаление, не е частен случай. Преди година тук на това място глутница кучета нахапаха професор от Американския колеж. 87-годишният мъж почина след като получи сърдечна криза и 60% от мускулната маса на крайниците му беше изядена от животните. След жестоката смърт на професора Ботю Тачков, в София хората започнаха да се питат кога най-накрая ще бъде решен трайно проблемът с бездомните кучета. Потърсихме за коментар кметът на София госпожа Йорданка Фандъкова, отговорник за решението на проблема с уличните кучета. Просто трябва всички наистина да имаме съзнанието, включително и собствениците, да регистрират кучетата си, но най-вече, ако не могат да гледат поколенията им, да ги кастрират. Имаме кампании за безплатна кастрация. Кучетата се освобождават от такса за винаги, ако са кастрирани. Това хората трябва да го знаят и да имат това съзнание, а не след това да остават кашончетата на улицата, защото от тези кашончета излизат тези улични кучета. Министърът на земеделието Иван Станков лично е обещал на кмета на София наредбата за приютите да бъде променена. Така общините отново ще могат да строят кучкарници, изискванията към които ще са снижени. Нашата програма е работеща, стига, разбира се, тези инвестиции, които предвиждаме, да можем да ги реализираме, т.е. изграждане на приюти от отворен тип, които са с пъти по-евтини, отколкото луксозните приюти, които са заложени в сега съществуващата наредба. Ето как директорът на екоравновесие Манол Нейков коментира един от най-големите проблеми на столицата. В сравнение с миналата година, когато имахме около между 800 и 1100 сигнала, средно 1000 сигнала на месец. Сега в момента до онзи ден бяха 383 сигнала. Най-много сигнали все още получаваме от крайните квартали на София. В средата на април от общинското предприятие са кастрирали 2012 кучета. Това струва около 50 лева за материали, медикаменти и заплати на ветеринарите, които правят кастрацията. В дейността на екоравновесие са включени още залавяне, транспортиране, чипиране и издаване на паспорт. Тази година предприятието разполага с 2 милиона и 400 хиляди лева бюджет, за да извърши тези дейности. Защо обаче след кастрацията от общината връщат кучетата,
там, където са били заловени, въпреки че някои от тях проявяват агресия и са реална опасност за хората. Практиката е показала, че няма как да се изтеглят всички кучета в приюти. Това означава да имаш приюти за хиляди. Но няма да реши проблема, защото ще дойдат новите. Тези, които не са си кастрирали кучета, ще продължават да изхвърлят. Действащият в момента закон за защита на животните е съобразен с европейските норми и за това крайни мерки, като евтаназия, например, не могат да бъдат предприети. Кастрацията е единственото решение на проблема с бездомните кучета. Именно за това и следващият парламент трябва бързо да промени закона, така че кастрирането да стане задължително, смята шефът на Екоравновесие. Най-големият приют за бездомни кучета в България е този, който виждате зад мен. Намира се в село Горни Богров на около 14 км от София. Тук живеят 500 бездомни кучета. Приютът се стопанисва от неправителствената организация Animal Rescue. Тук се кастрират, чипират, дават за осиновяване и лекуват осакатени и тежко болни животни. Двата крака на мук са били отрязани с лозарска ножица. В сектора за наранени животни има още слепи, прегазени от влак и изтезавани кучета. Намирате ли много домашни кучета на улицата? Ужасно много. Почти всички кучета, които идват тук, са били домашни на някакъв етап. По-голямата част от животните са изхвърлени от дворовете кучета. Именно породистите животни и най-вече малките породисти кучета се осиновяват най-често. От приюта в Горни Богров за последните 3 години са осиновени над 2000 животни. Тук държим всички малки кученца, които току-що са излезли от карантина. Това са животните, които са пристигнали в кашонче на някакъв етап и ние сме ги вакцинирали и вече са готови за задомяване. Тук те имат възможност на още малко детско спокойствие преди, не дай Боже, ако не им намерим стопани, да ги преместим при по-големите кучета. Какви са условията, за да се осинови едно такова куче? Кучетата от нашия приют се осиновяват, разбира се, безплатно. Хората ги получават кастрирани, вакцинирани, с европейски паспорт и микрочип. Като условието човек да осинови куче от нас е първо и преди всичко да бъде отговорен стопанин. Искаме от хората да дойдат 3 пъти, като първия път провеждаме интервю, на което разбираме какви нужди имат те и какво куче искат да имат. Запознаваме ги с животни. На втория път идва да се доопознаят, това куче да се провери дали наистина е подходящо. И третия път вече подписват осиновителски договор и се прибират вкъщи. Кучетата в приюта в Горни Богров ядат 370 кг суха храна на ден. Събота и неделя 25 души доброволци разхождат всяко едно от тях. Освен приютите в Горни Богров и Сесловци, в София кучета се кастрират в още няколко центъра, повечето от тях финансирани от чуждестранни организации. До няколко седмици ще заработи и тази кастрационна клиника в Банкя. Клиниката се намира в сграда, ремонтирана от Столична община и предоставена на фондация 4 лапи. Идеята е тя да покрива северо-западните квартали на София. На ден тук ще се правят 30-35 кастрации на кучета и котки. Столична община предоставя микрочипове, които да бъдат поставени за трайното маркиране на животните. Като номерата на тези микрочипове от една страна ще бъдат въвеждани в базата данни на Българска агенция по безопасност на храните, а от друга страна и в базата данни на Столична община, за да има проследяемост на обработените животни. От май месец, освен Екоравновесие и фондация 4 лапи ще залавя безстопанствени животни. Ще ги транспортира, кастрира, лекува и чипира за своя сметка. След това ще ги връща на улицата. В клиниката в Банкя няма да се затварят животни. За болните обаче е предвидено инфекциозно отделение. Бургас е сред градовете отличници по справяне с проблема с бездомните кучета. До преди година в общинския приют е имало 50-60 кучета. Тази година те са 30-ина. Дария се занимава с бездомни кучета и защитава техните права от повече от 10 години. Самата тя е осиновила 3 такива животни. Като първоначален етап програмата Кастрирай върни е изключително ефективна, защото животните, които знаем, че кастрацията е основно интервенция, в която се отстраняват, т.е. спира се популацията и развъждането на животните и връщайки ги по места, кастрираните животни, те не допускат появата на нови кучета, т.е. те самите не се размножават и пазейки територията си не допускат присъствието на други животни.
Любителката на животни е категорична, че хората взимат вкъщи куче, без да се замислят за отговорността и грижите, които ще трябва да положат за него. Аз призовавам абсолютно всички, които, хора, които обичат животните и изпитват жалби, започват да се грижат за тях. Първото, с което трябва да се започне, е кастрацията, а не да подаде шепа храна. Защото само след няколко месеца това животно, за което сте се грижили, което ще укрепне благодарение на храната и грижите, които полагате, но само след няколко месеца има опасност да станат 2, 3, 4, 5. Основната причина все още да има кучета в София при тази много силна кастрационна програма, която се провежда, е изхвърлянето на нови животни от дворове, най-вече на хора в вилните зони и селата около София, а също така и всички стопански дворове, складове, паркинги, навсякъде, където кучетата се ползват за охрана и в същото време не се кастрират и не се поема отговорност за тяхните поколения. В същото време обаче тъкат и няколко важни кампании за кастриране на кучета, особено дворните кучета, кучетата в гаражите, в предприятията. Те са източника след това на поколенията на уличните кучета. В район Нови Искър тече такава кампания за кастрация на дворни кучета. Това е в помощ на собствениците. Аз съм благодарна на хората, които се включват, защото до момента имаме над 125 кучета кастрирани само в район Нови Искър. Моето впечатление е, че за последните години броят на бездомните кучета в София не е увеличен, но наистина тревожен е фактът, че е почти един и същ броят на животните, който по един или друг начин е оттеглен от улицата. Било то блъснати животни, било то осиновени животни. А същия брой животни се появява всяка година наново на улицата. Тоест, докато няма стабилна регистрация и контрол над собствениците на домашни любимци, които непрекъснато изхвърлят нови и нови животни на улицата или тяхното нежелано потомство, няма как да постигнем един траен резултат. За съжаление, в България все още никой не е наказан за това, че си изоставил домашния любимец на улицата.